В предишния епизод. Не искам да те загубя, Лети. Себас, не усложнявай нещата. Знаех, че Педро е инсценирал нападението. Там бяхме само ние двамата. Трябва да го занесем в полицията. Виж, това видео хвърля вината върху теб. Какво искаш да ти кажа? Не мога да я спра, щом иска да си ходи. Не знам, братле. Говори с нея. Едуардо, ти си последният ми шанс. Имам запис от деня на нападението. Педро го беше скрил в къщата си. Да не си влизал от тях. Няма значение. Важното е, че трябва да се отдалечиш от него. Себа се развалина. Сега се сети, че ти е приятел. Така забравиш за огризенията, че спас гаджето му. В дома? В дома? Много странно. Аз не те видях. Може би, защото не работиш там. Ами ако греша за нея? За Лети? Може би трябва да й дам още един шанс. Знам, че е глупост. Затова го пратих, по дяволите. Какво говориш? Аз убиец. Ненормалник. Има ли доказателства? Не го оставих да довърши. Това дали е? Ей! Ей! Чули какво ти казах? Себас и Лети се целуваха. Аз предпочитам така. Наистина. Какво мислиш? Ами... Наистина ли искаш да знаеш? Да. Мисля, че лъжеш. Прецакала те и не искаш да си признаеш. Не говори глупости. Ти ме попита, нали? Сега не се сърди. Грешиш. Лети не е за мен. Не говореше така онзи ден. Но какво ти каза? Че дискът на Ролинг Стоунс е качен в интернет. Да отидем още сега при тях. Как е възможно? Не мога да повярвам. Знаеш ли какво означава това? Че сме загазили? След всичко, което направихме. Какво ще стане? Не знам как се е случило. Това ти беше работата. Къде ми е лаптопа? Хави, Сигурно е в куфарчето. Къде да е? къде? Ами отзад. Какво става? Не знам, но когато науча, ще се пролива кръв. Сигурен ли си, че не прекаляваш малко? Защо? Вики ще опере пешкира за всичко. Но тя си го заслужава, нали? Нали така? Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Ароа Химено, Йон Гонсалес, Guillermo Barrientos, María León, Pablo Penedo, María Cotiello, Sergio Mur y Virginia Rodríguez. SMS. До Сара. Сара, как си? Здравейте. Искам да говоря с Сара. Да, Пако е. Исках да знам как е. Сигурна ли сте? Не иска ли да говори? Добре. А добре ли? Добре, до чуване. Как си? Добре? Добре. Нищо ли няма да кажеш? Ами, какво? Много си красива. Шегуваш се, нали? Рожденият ми ден. Вече знам. Наистина ли? Просто се шегувах. Това беше първото нещо, за което помислих, когато се събудих. Знаеш ли колко много неща може да направим? Имаш изненада за мен? Дай ми я, дай ми я. Хайде, искам я. Ами, вечеря е. Само ние двамата? Да.
Вкъщи. Всичко е приготвено, за да останем сами. Нашите ще са навън, а Соня ще отиде да спи при Паула. Знаех си, че не може да ме забравиш. Нали? Да? Благодаря. Тръгваме ли? Ще вечеряме, ще слушаме музика, ще играем на карти. Казах ли ти, че имам нови карти? Пак се шегуваш, нали? Нали заради това искаше да останем сами? Да, заради картите. Влез. Викал си ме. Да, влез. Седни. Исках да ти задам един въпрос. Добре, кажи. Така. Защо си влизал в къщата ми? Защо, Андрес? Прекали. Отдавна се опитваш да ме прецакаш, но този път прекали. По-лошо ли е от това да убиеш? Ако искаш да ме обвиниш, отиди в полицията. Ще го направя, когато намеря доказателствата. Тогава започни да ги търсиш. А до тогава стой далеч от мен и от къщата ми. Разбра ли? Какво? Страхуваш се да не намеря нещо ли? Ти трябва да се притесняваш. Няколко убити, всичките твои познати и убити в странни ситуации. Дори аз щях да падна в един от твоите капани. Ти си истинско бижу. Не ме плаши, Педро. Знам, че ти си убиецът и ще го докажа. Внимавай. Свободен си. Още не е отворено. Нищо, ще почакаме. Не може вътре, има си правила. Спокойно, спокойно. Казах ви да излезете. Ще повикам полицията. Добре, Пако. Надявам се да ми върнеш услугата. Каква услуга? Забрави ли за тази вечер с Лусия? А, това. Не съм забравил. Благодаря, че ще ни оставиш. Май, не се радваш много. Вчера прецаках нещата с Сара, както винаги. Знаеш ли защо? Непрекъснато се бъркаш в чуждите работи. Чувствам се много виновен. Слушай, трябва да спреш да мислиш за нея. Казах ти, Соня, не мога. Заради мен е в болницата. Да. Но ми се струва, че има и още нещо. Грешиш? Лусия е моето момиче. И ще бъда с нея, защото го заслужава. Решил съм. Остави ме да уча. Трябва да оставиш това момиче да се погрижиш за гаджето си. И внимавай, без да искаш, ще започнеш да пишеш името й. Сара, Сара. Ще ме оставиш ли? Здравей, татко. Забравих си домашното по икономика и ако не го взема и не го предам... Какво ти е? Загазих, сине. Цялата компания чакаше излизането на диска. Вложиха милиони в реклама. А изведнъж някой кучи син решава да го качи в интернет. И всичко отиде по дяволите. Всичко. Намерихте ли виновника? Да го намерим? Не. Има един отговорен, който ще си плати много скъпо. Кой? Вики, нали? Не. Аз. Чакай малко. Как така ти? Да, сине. Аз бях отговорен за диска, за това съм шеф. Или по-точно бях. Защото сега обсъждат изгонването ми. Добре, но... Как е възможно, татко?
Вики беше отговорна за всичко това. Не, Вики е подчинена. Този, който носи цялата отговорност, съм аз. Трябва да се изправя пред нашите съдружници. Така че... тръгвам. Не се тревожи, сине. Ако закъснея, знаеш къде съм. Кажи се, Бас. Едо, спри да правиш това, което правиш и отиди веднага в Блун. Някой е ударил Лети и не знам дали е добре. Почакай, говори по-бавно. Лети има проблем. А ти къде си? Аз съм в Сарагоса, на курса. Няма значение. Слушай, Добре, Себас, но говори бавно, не те разбирам. Лети ми се обади. И някой е ударил и не е добре. Телефона прекъсна, загазил е. Добре, отивам. Господин министъра ще влезе ли в час? Не мога. Едуардо, Спешно е. липсва един ценен предмет, но искам първо да проуча нещата. Изпити, квалификации. Не. Обикновено са предупредени. Никой не е пипал компютъра ми. Получавали ли сте заплахи от ученик или да сте се скарали с някого? Ежедневно имам спречквания с някой ученик. Но като професионалист, вие знаете много добре кога някой прекалява. Да, така е. Има ли някого, когото подозирате? Не знам. Може и да греша, а и не искам. Разбира се, няма проблем. Има един ученик, Родригес Лопес Андрес. Андрес Родригес Лопес. Уверявам ви, че с нас ще го продадете за 0 време. Радвам се. Въпреки, че цената е малко висока. Шефът ви не ми каза така. Вижте, преди няколко години нямаше да е проблем, но нещата се промениха. Пазарът не върви и трябва да заложите на сигурно. Казвам ви го като приятел. При всички случаи ще си помисли малко. Аз си помислих. Да, ще ни извините ли за момент? Да. Ти луда ли си? Ще ти дадат много по-малко, не продавай. Но защо? Крис, това е къщата ти, нямаш нищо друго. Луиса, нямам нищо. Как така нищо? Извинете, имаме 3 кандидати. Можем да направим така. Който даде най-много, го взема и толкова. Ще подпишете ли тук? Няма от какво да се притеснявате. Не го прави. Крис. Идвам. Идвам. Лети, най-накрая. Здравей. Как си? Защо не отговаряше? В Блу ми казаха, че си в спешното, а в спешното ми казаха, че са те изписали. Добре, само се изплаших. Нещо друго? Лети, не ме наказвай. Знам, че не постъпих добре, но може да сме приятели. Не мисли много, защото после ще те боли главата. Казвам го заради теб. Добре, влязоха в Блу, докато бях сама и не успях да повикам никого. Просто ме удариха. Това беше. Боли ли те? Малко. Яд ме е, че не можах да се защитя сама. Но Щеше да стане още по-зле. ти не ме познаваш. Трябва да се обадим на Себас. Много е притеснен. Да му се обадим. Да. Обещавам ти, че ще съм там след минути. Добре, защото умирам от желание да прекарам рождения си ден с теб. И аз. Обичам те. Целувки. Целувки. Може ли? Сара! Какво ти е? Спокойно, тук съм. Пако е, спокойно. Всичко мина. Не мога. Спокойно.
Не мога да дишам. Спокойно. Спокойно, добре ли си? Мисля, че имам паническа атака. Сестра! Сестра! Какво правиш тук? Какво правят тук ли? На всичкото отгоре имаш... Имаш наглостта да се правиш, че не знаеш какво става. Какво да става? Как ми е на срещата? Млъкни. Млъкни. Да говорим на друго място. Не. Ще говорим тук. Ще говорим още сега. Знаеш ли какво стана? Изхвърлиха ме. И знаеш ли защо? Заради собствения ми син. Защо? Какво съм направил? Да качиш диска на Стоунс. Да го вкараш в компютъра. После в интернет. Знаят, че си бил ти, защото е направен от компютър в къщата ни. Единственият безмозъчен в къщата ни си ти. Кълна се, че не съм. Добре, направил си го. Сега поне се дръж като мъж и кажи истината. Но нали това ти казвам? Не съм направил нищо. Казвам ти истината. Тогава? Кой го е качил? Кой го е качил в интернет? Кой го е качил без аз да разбера? Кой? Йети ли? Вики. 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 Не се измъквай. Как може да си такъв? Искаш да прехвърлиш вината на друг, да накараш другите да страдат заради теб? Голям лъжец си, ти си страхливец и престани да се правиш, че не разбираш. Казвам ти истината, татко. Вики е била. Аз не знам нищо за никакъв диск. Кълна се. Не разбирам. Не ме обвинявай. Виж, ще ти кажа само едно. Не си прави планове с приятелите си и не се оговаряй да излизаш, защото си наказан. Аз ще видя как ще се оправя. Не е честно. Педро е много изнервен, личи си. Да, но каза ли ти нещо, с което да си признае, че е той? Директно не, но Педро не е глупав, но не го и отрече. Имаме заповед да претърсим стаята ти и нещата ти, така че излезте без да пипате нищо и чакайте. Но защо? Подали се жалба срещу теб. Кой? Педро, директорът на колежа. Добре, нямам какво да крия. Много добре. Да, Себас, да. Аз също. Чао. До после. Успокои се малко. Искаш ли да ти приготвя някаква вечеря? Сандвич или салата? Не съм гладна. Мога да ти кача нещо от бара? Не, искам само да си почина. Наистина. Добре. Ами... Не искам да те оставям сама след всичко това. Правил си го толкова пъти. Както искаш. Лети, още нещо. Да знаеш, че не мислех, че ще се притесня толкова за теб. Наистина ли се притесни? Много. И колко? Прекалено. Казват, че чрез докосването всички се успокояват. Успокояват се. Аз чувствам нещо по-различно. Така ли? Да. Какво? Благодаря. Какъв срам. Не се измъчвай. Наистина. Съжалявам, че присъства на това. Имаш много неща в главата. Мисля, че трябва да се опиташ да не мислиш толкова за него. За гаджето ми ли? Да, не си заслужава. Не е това. Той ме интересува много по-малко, отколкото си мислех.
Но това, че трябва да спра със спорта, ме убива. Добре, трябва да продължиш напред, а не назад. Тръгваш ли си? Да, късно е, имам среща. Ще се обадя на майка ти по-късно. Не. Не искам да я тревожа допълнително. Сара, нима искаш да останеш сама след всичко, което преживя? Искам ти да останеш. Ти ме успокояваш. Добре. Щом така искаш. Добре, че звъниш. Къде си? Ами, аз съм в болницата. Какво се е случило? Не на мен, но имаше голям инцидент, Лусия, и ми казаха да остана тук, за да помогна с инвалидните колички. И... Шегуваш се, нали? Не. И се кълна... Не мога да повярвам. Не знам, ще закъснея малко. Ще трябва да остана до късно, но ти обещавам... Лусия? Този път имаш късмет, момче. Казах ви, нямам какво да крия. Инспекторе, може ли да дойдете за малко? Вижте това. Бил си прав, че си нямал какво да криеш. Било е вън. Но... това не е мое. Мамо, кълна се, че този пистолет не е мой. Кълна се. Трябва да го занесем в участъка, но предполагам, че това сме търсили. Нали, Андрес? Но този пистолет не е мой. Мамо, наистина, повярвай ми. Не е мой.